нова заповед ви давам, да се любите един друг. Както и аз ви възлюбих, по тази любов ще познаят, че сте мои ученици. Йешуа. Да не се смущават сърцата ви, нито пък да се боя, защото аз отивам при Отца, за да ви приготвя място. И като дойда ще ви взема при себе си, при себе си, тъй щото дето съм аз, да бъдете вие с мен. Аз съм пътят, истината и живота, никой не отива при Отца, освен чрез мен, казва Исус. Йешуа. Аз съм пътят, истината и животът, никой не отива при Отца, освен чрез мен. А къде си тръгнал ти? Йешуа. Мир ви оставя, мой мир ви давам, аз не ви давам, както светът. Мирът ще пази сърцата ви и те няма да се боят. Йешуа. Аз съм истинската лоза и Отец ми земеделецът. Пръчките, които не дават плод, той ги отрязва. Йешуа. Аз съм лозата, вие пръчките, пребъдвайте в мене и ще имате плод. Аз съм лозата, вие пръчките, пребъдвайте в мене и ще имате плод. Йешуа. А Утешителят, Святия Дух, който Отец ще изпрати във вас, в моето име, той ще ви научи на всичко и с любов ще ви напомни какво съм казал аз. Вие не избрахте мене, но сам аз избрах вас. И ако светът ви мрази, първо е мене намразил, а който пък мрази мене, такъв мрази Отца. Който обича живота си, така ще го изгуби, а който света намрази, печели вечен живот. Ако служи някой на мене, такъв нека мене последва. И който служи на мене, Отец ще му бъде баща. Овцете ми слушат гласът ми, и аз им сърцата познавам, и те с кротост ме следват, и давам им вечен живот. Йешуа. И никога не ще да се гинат, да ги грабне никой не може от моята любяща ръка, защото Отец ми ги даде. Отец по-голям от всички, да ги грабне никой не може, от ръката на Отца, от ръката на Отца. Йешуа. Аз и Отец едно сме, вярваш ли в това? Йешуа. Аз и Отец едно сме, вярваш ли в това? Аз и Отец едно сме, вярваш ли в това? Йешуа.